Позволете ми да поздравя всички жители и гости на община Батак, на всички от нашия регион, тъй като сега честваме ни дни 142 години от Априлското въстание. Нека да не забравяме този подвиг, който направиха нашите деди и прадеди. Нека никога не го забравяме, нека наследим това и надграждаме всичко, което са направили поколенията преди нас. Изминаха 142 години от бунтовната априлска пролет, когато камбаните заехтяха долу оковите от родината. Искаме свободна и независима българска държава. След 500 години робство и мрак, нашите деди тръгнаха на бой с кремаклийки, пушки и черешеви топчета срещу една империя, чието владение се процираха на три континента. Те бяха силни, смели и корави мъже, които не се поколебаха да жертват живота си пред алтара на свободата. Батак, Панагюрище, Копривщица и Стрелча, Брацигова и Клисура отдадаха хиляди жертви, за да е има свободна България. Нека не забравяме, че за да градиш настоящето и мечтая за бъдещето, трябва да помниш и уважаваш миналото си. 142 години, всяка пролет, ние потомците на априлци отдаваме почет и се прекланяме пред подвига на героите и мъченици за вяра, свобода и независимост. По давнашна традиция отбелязването на особено важни държавни и национални празници завършва с заря. Заря проверка. Така е и тук в Батак. Но самото име Батак е като заря, която отеква по цялата българска земя. Заря, която би трябвало да кара всяко българско сърце да трепне и всяка българска съвест да се сепне и замисли. Да се замисли кои сме, къде отиваме като народ, какви искаме да бъдем и щеше ли да ни има, ако ги нямаше светите баташки мъченици и хилядите наши предци, които през 5-те века на османското робство завършиха мъченически земния си живот, за да опазят най-святото съкровище – православната вяра. Колко от тях бяха учени и грамотни, колко от тях познаваха света по-далече от родното им село и дом, колко от тях търсеха нещо друго, освен земята българска, която да обработват с любов и да се ползват от плодовете, благодарни Богу, че имат на своята скромна трапеза най-важното – хлябът насъщен. В този свят, пред празничен ден на светлото Христово възнесение, Спасов ден, ние сме отново в Батак. Дошли сме на българската Голгота,
за да почетем с богослужби, с химни, сърдечни светите баташки новомъченици. От старците до младенците, мъжете и жените, момчетата и девойките, които завършиха своя житейски път в страдания и жестока смърт. Но вярата опазиха. Всичко претърпяха, защото вярваха в Оногова, който каза на своите ученици: «Аз съм с вас през всички дни до свършека на света». Божието благословение да пребъде над всички вас. Бог да пази България. Амин.